Макар че целият развит свят полага огромни усилия за справяне с тютюнопушенето, в Япония този вреден навик може все така да се срещне навсякъде. Може би това се дължи участие на повече от 500 хиляди автомати за продажба на цигари, които са разположени из цялата страна. Но не всеки има правото да купува цигари, само хората над 20 години. За да контролира възрастта на тютюневите потребители, на пазара бе пуснат автомат на компанията Fujitaka с вграден софтуер за лицево разпознаване. Той анализира чертите на лицето и решава дали те са на човек под или над 20 години. На 19 години съм и мисля, че тази нова технология е много добра, защото предпазва непълнолетните от тютюнопушене. Автоматът е доста точен в определянето на възрастта. Ако се затруднява да го направи, има опция за пъхане на шофьорска книжка и софтуерът сравнява това, което вижда с данните от снимката на нея. Една от основните причини за разработването на новия автомат е неохотността на потребителите да ползват досегашната технология смарт-картата Tapso. Нашият автомат позволява да пазарувате без смарт-карта. Нужно е само да натиснете един бутон, той сканира лицето ви и ви позволява да си купите цигари, ако сте над 20 години. Технологията на лицевото разпознаване има различни приложения и е разработвана от много компании. Една от тях е Omron. Те я използват за всичко от по-интелигентни фотоапарати до устройство, което буди шофьора, ако той заспи. В момента софтуерите ни са на ниво, при което могат да разпознаят възраст и пол, доколко човек се усмихва, дори дали му се спи много. Надяваме се, че някой ден ще можем да определяме и общото настроение на човек. Не само дали е щастлив, но дали е притеснен или ядосан. Това е посоката, по която ще се придвижваме. Едно от популярните приложения на лицевото разпознаване е при фотографията. Апаратите сами решават кога да направят снимката, тогава, когато всички са най-усмихнати. Тази технология се налага и в роботиката, за да могат роботите да усещат емоцията на стопаните си и да се държат адекватно. Лакамари е такъв. Той може да разпознава емоциите на хората, да отговаря когато го питат, да среща погледа на събеседника си и да предлага теми за разговор. Системата с лицевото разпознаване може да е по-удобна от смарт-картите, но все пак отнема известно време, докато човек се научи как да я използва и свикне с нея. Но въпреки началните трудности, цигарите са толкова търсени в Япония, че новата технология е популярна не само сред клиентите, но и сред собствениците на автомати, които се надяват тя да вдигне продажбите им. 日本の場合ですね、タバコの販売に関しては В Япония 70-80% от продажбите на цигари са чрез автомати. Без автомати няма продажби. Затова въведохме тази нова система. Фактът обаче си остава, че онези японци под 20 години няма да имат право да купуват тютюневи продукти.